Здравейте, намираме се пред шоурума на Токмото в град Дупница. Това е първият шоурум в Югозападна България, който е изцяло специализиран в продажбата на електрически превозни средства. Днес ще ви представим товарната електрическа триколка Kuba E-камионет. Ако проявявате интерес, гледайте това видео. Токмото. Най-напред ще отговоря на въпроса, който със сигурност сте си задали, а то е дали марката Kuba има общо с страната в Латинска Америка, а отговорът е не. Kuba Motors е лидер в Турция по производство на мотопеди, мотоциклети и скутери от дълги години, а от няколко години произвежда и електрически превозни средства. Всички те имат сертификат за европейско качество и се отличават с по-високо такова в сравнение с другите предлагани на българския пазар подобни електрически превозни средства. Триколката разполага с двигател с мощност 3000 Вт. Пробегът, който може да измине с едно зареждане е между 60 и 80 км в зависимост от товара, който превозва и релефът, по който се движи. А максималната скорост, която може да достигнете е 45 км в час. Kuba E-камионет разполага и с подвижна карусерия, която с много малко усилие, макар и ръчно, може да се повдигне, тъй като разполага с два амортисьора. Нейната товарносимост е до 500 кг. При нужда карусерията може да се трансформира в платформа с цел да могат да бъдат транспортирани по-обемни товари, които иначе са ограничени от нея. Нека разгледаме кабината. Тя се отключва и заключва посредством ключ. От вътрешната страна, пак ръчно, с хвост. Страничните стъкла за вентилация са от двете страни. Тавана разполага с люк. В допълнение с два електрически вентилатора за по-добро охлаждане. Е-камионет разполага и с голям дисплей, на който се показва скоростта, изминатите километри, както и състоянието на батерията. Това е лостът за предна и задна предавка, като при включването на задна предавка имате и задна камера, която улеснява вашето придвижване и паркиране. Това са бутоните за вентилацията, за охлаждане и за отопление на кабината. Разполагате и с мултимедия, която може да свържете с Bluetooth или с USB, с две колони, които озвучават кабината. Имате и място под седалката за багаж. В случая тук е поставено зарядното. Времето за зареждане е между 6 до 8 часа, като се зарежда в обикновен контакт. Пълна информация за Kuba E-камионет може да намерите на нашия сайт tokmoto.com. Ако проявявате интерес към електрически скутери, велосипеди, триколки или компактни електромобили, ни посетете в град Дупница срещу ЖП и автогарата.